номер съм чета? 010. Аз съм 09. Учите ли? Учим. Да. Така, това, което искам да знам е, знаете ли кои са One Taxi? Чувал съм, не съм много запознат. Ние сме One Taxi. Аз тук го гледам, викам, тъс кола как може да се... Не, много се скефим като минахте. Коя ви е любимата марка коли? Твърдо Мерцедес и Ауди. И аз съм за Мерцедес, но Ауди BMW аз. честно бих свикнал да го карам това Да, всеки ден. аз съм фен и на двете. Аз съм фен малко на старите, примерно Мерцедес 124-ка. Да. Да, Аз съм много имал. ми харесва. По-така старите машини, те не се чупат. Между другото, за първ път се кажа от Ауди R6. Те са ми предлагали, ама съм отказал. Защо? Не знам, беше ме страх. Ами, малко в началото, докато свикнеш е малко по-страшно, защото избухва така. Да. Има една експлозивна сила в началото. Аз още от малко съм запален по колите. Нормално, по-добре по коли, отколкото по някакви други неща. Добре, къде учите? Пея Яуров. Да разкажете на всички в Даскал, къде сте се возили? С кой сте се возили и да напоследвате на всички социални Ток имат. Върви ли? Направо. Даже не успях да снимам толкова бързо, виж.